шоу бизнеса не стига да си най-добрият. Трябва да си направо перфектен. Перфектният ритъм. Вторник, 21 часа. BTV Cinema. Телевизионна премиера за България. Ще откажеш ли да се бориш срещу системата, която отказва да се промени? Собствено правосъдие. Понеделник, 21 часа. BTV Cinema. Робърт Де Ниро, Брадли Купър, Пол Мескал, Лео Ди Каприо, Долф Лундгрен и Мария Бакалова са звездите тази седмица в Като на кино. От понеделник до неделя, 20 часа и 50 минути по BTV Cinema. Влез във филма.